наш. Гид наш. Поздравя майката. Къде се заблудили? Имах една работа. Аз съм излезнат по правителното, имаше нещо за мен. Мислил съм нещо, сега ще изчакаме да дойдат другите момчета. За новата банда, която се събира, бе. О, поставя. Спица, какво става, бе? Мишо, бате, карах си, бате, байка и изведнъж някакъв идва и ми вика, че ме викаш. Поставя. Искаш ли седи тук, искаш ли да си парам? Айде, не си. Какво После не мога да се прибере. Добре. Той Анабола трябва да дойде след малко, го чакаме и ще почнем да говорим по работа. Не, ритам го, той падна на земята и ми вика, човек не ме удрай, моля ти се. Аз викам, как няма те удрям, бе, бате, какво ти е името, как си кажеш? Ти влезна в нас и разби всичко, какво чакаш, ще не те ритам? И какво къв това? Някакъв Иван от Варна. Какво става? Ми нищо, ти иде, Анабола. Да, бех си в парка и някакъв ми вика, Косо те вика. Това е толкова спешно. Седни тук ще го обсъдим. Слушайте ме само, че преди малко бяхме на една среща с Петър от долните. Разбрахме се по 250 кила колко да им доставяме на месец. Само, че той иска да го тества за качеството, така че ще трябва да му оставите 1 кило авансово. Обаче, каза ми, че имат много са богати, имат много пари, имат скрити там и всякакви неща. И искам да ги удариме. Отивате, оглеждате мястото, продавате колкото е 1 кило и после ще отидеме всичките, отиваме, удряме ги и им взимаме всичко, буквално всичко. Ето ви стоката, 1 кило точно. 1 кило, в куфара го носите. Ясен ли си? Добре. Абе, това не е място! Май да. Белото от първо качество. Никъде няма да намериш такова. Шеф ще бъде доволен. Всичко е готово. Ей ти парите. Какво за място? Голямо е, нямат охрана, ще се справя след. Ние ще успеем ли 4? Ще успея. Какво, как се струва? Здраве ли сте? Не. Не, това е хубаво. Добре. Значи, слушайте ме сега. Ето ви маски. Избирайте си. Само такива имаше, извинявам се предварително. Аз ще дойда с вас, искам да е перфектна работа. Ясно ли? Ясно. Разбрахте се.